Вчера беше застрелян Борис Немцов. А, искам да кажа следното. Този, нали, искам да кажа Богов да го прости, но тези, които го извършиха, са отвъд океана. И искам да им кажа на тези, които в момента са нашите политици. Внимавайте, защото вие може да бъдете следващите. По същия начин, както си отиде Борис Немцов. Това е призоваността за откровената поддръжка на Съединените щати. Те не оставят свой ненаказан. Така че, братя българи, мислете, когато някой ви лъже. Мислете, когато някой ви прави, така да се каже, глупак на тази земя. Но ние не сме глупаци, ние сме най-древния народ. Искам да кажа и на медиите услужливи. Вие, господа, рано или късно ще застанете под флаговете на българския народ. Няма да можете повече да слугувате на тези с парите, на тези с пръстите пари, на убийците. Защото вие в момента служите на неубийци, които с дрога, с съзнателно разбутване на държавите, като убийствени войни в Близки изток, във всички страни, кървавите войни, те ги предизвикват. Тези пари са мръсни пари. Те в момента финансират и тези медии. Така че срам за вас, че вие днес не сте тук. Един ден вие ще се срамувате за това, което сте направили. И ще отговаряте пред нашите деди и пред нашата духовност. Братя българи, аз искам още един път да кажа. Ние, българите, като най-древния народ на земята, казваме не на натовските бази в България. Не на команден център в България. Никога чужд команден център не е имал в България. И сега няма да има. Така че мира ние ще го отстоим. На всяка цена. НАТО вън! НАТО вън! НАТО вън! Върнете си ранки! Върнете си от България! Върнете си от Европа! Вашето място е в